Засилени мерки за сигурност на събора в Рожен след атаката в Ница. Хиляди хора се събраха в сърцето на Родопите. Там е и нашият репортер Ева Костова. Ева, слушаме те. Въпреки че съборът в Рожен започна доста необичайно, първият ден от него премина така, както беше предвидено. Нямаше събития от програмата, които бяха отменени, като доста са причастни, но не и оплашени заради случващото се определиха тук всички хора. Постове полицията разположила в радиус от около няколко километра на разстояние от 100 метра по пътя. От шефа на полицията в Смолян разбрахме, че е спрял отпуските на всичките си служители и при нужда той също има готовност да реагира както е необходимо. Вместо със звук от 101 кабагайди, съборът в Рожен започна с мълчание. Сърцето на Родопите също сведоха глава пред жертвите в Ница. След откриването родопските поляни озвучи космическият ни глас, но песента и днес беше различна. Ми как да няма да е тъжна? Песента ще е тъжна, защото толкова народ да отиде невинен. Щем ни щем днеска ни трябва да обединяваме хората, защото Рожен е традиция, Рожен е вдъхновение, Рожен е дух. И през следващите два дни най-много българи събрани на едно място ще има точно тук. Повечето от тях обаче казват, че се чувстват сигурни. Вярват, че събития като тези са правилният отговор на събитие като това в Ница. Това не трябва да ни спира да се събираме. Ние сме дошли всички тук от различни краища на страната и сме тук да се веселим. В момента тук няма опасност. А за да няма наистина такава, около съборът са разположени над 200 служители на охранителна полиция и жандармерия. Освен тях при нужда, от полицията в Смолян са готови да реагират с още хора. Проверяваме абсолютно всички съмнителни като цяло на всички входове, проверяваме абсолютно всички съмнителни и като лица, и като багажи, които са, отделят са, има проверки. Така че мисля, че в тази му част се опитваме доколкото можем да бъдем адекватни с ситуацията.